Плюс-минус продължава с едно геополитическо земетресение 9-10 по Рихтер в Близкия изток. Тази сутрин с ракетен удар в Багдад убит командващият елитните ирански бригади Ал-Кудс генерал Касем Сулеймани. Какво значи това за света? Това е практически втория човек в Иран или третия, сега ще кажат нашите гости, но изключително обичан в наследниците на древна Персия. Доктор Мартин Табаков и Мохамед Ибрахим, международни анализатори, ни гостуват. Доналд Тръмп насочи удара срещу тази важна личност. Дали ще има война между Иран и САЩ? Сега ще разберем от нашите гости. Здравейте! Здравейте, добре. Здравейте. Толкова ли е знаково? Видяхме целия свят трепери, още няма ясни позиции. Израел дори не коментира, всички се приготвят, дрънчат оръжията. Господин Ибрахим. За съжаление, след като се събудихме преди два дена, всичките си пожелахме мирна и добра година. По всичко личи, че няма да е мирна. Напротив, земетресение по 9 по скала на Рихтер се получи тази сутрин, когато американски самолети убиха, както казахте, генерал Сулеймани. По всичко личи и по всички изявления на иранските лидери, че ще има ответен удар. Генерал Сулеймани не е случайен човек. Той не е обикновен терорист, както обичат да го наричат американците. Те могат да обявяват всеки за терорист, но той става терорист, когато ООН го обявява за терорист, а не когато САЩ го обявяват. Той е официална личност. По популярност в Иран, той е на второ място след имам Али Хаминай. И по всичките проучвания се вижда, че ако има президентски избори в Иран, той ще да ги спечели. Този човек се счита за архитекта на всичките съпротивлителни отряди в целия регион срещу американското присъствие в региона, срещу израелската окупация на Палестина и срещу тероризма, който беше направен от САЩ. За ни герой, за други терорист. Да. Това, което бих обърнал внимание, е по-скоро не върху самия акт на решение на Доналд Тръмп да таргетира Сулеймани, колкото върху това дали сега беше подходящо дали сега беше подходящ момент да се прави това. Защото вследствие на този удар ще се случат няколко неща, които ще са по-скоро с негативен порядък за самите американци. Първо, още през цялата 2018 година в местния парламент висеше един законопроект, който предвиждаше изтеглянето на американските военнослужащи от територията на Ирак. Той беше спиран по различни причини, които сега няма да коментирам, но сега ще е много трудно той да бъде спрян. Това е едно. Второ. Дори ще дадат нови, най-вероятно. Да, поне 750 човека за сега. Второто нещо, което е хубаво да обърнем внимание, е, че миналата календарна година приключи с протести в Иран, в Ирак и в Ливан. Протести, които възникнаха поради социално-икономически причини, но които имаха и своята антииранска зарядност. А сега това ще се промени. Те ще се превърнат или поне дискурса ще се промени в посока на антиамериканизъм. И по-натам вече няколко от лидерите в Ирак, Муктада Ал-Садър, Крис Хазали, обявиха мобилизация на своите милиции. Всичко това няма как да допринесе. Сега спяха, така да го кажем, от доста време. Да, бяха в някаква образна мимикрия, но всичко това няма как да не допринесе до осложняване на самата ситуация за американците в Ирак, а и не само в Ирак. Това, което ме притеснява вече по-глобално, е, че все по-видими стават разминаванията между целите и средствата, които използва Доналд Тръмп в своята политика там. Защото едно е да поискаш да сключиш сделката на века, т.е. разрешаването на конфликта между Израел и Палестина, и в следващия момент да обявиш израелския суверенитет върху голандските възвишения. Картата, или едното, или другото. Не може и двете. Картата е интересна от гледна точка на това, че много наши зрители може би си казват, това става въпрос за някъде много далече от нас, но всъщност ние се намираме буквално на една държава разстояние, Турция. Господин Ибрахим, кажете за тези ответни реакции. Те будят притеснение в обществото от гледна точка на това по какъв начин Иран може да отвърне. Иран има средствата да отвърне. Иран, между другото, не е такава страна, която се страхува от своите актове. Иран въобще не се притесни да свали и американски дрон, който е супер дрон, преди няколко месеца, който нарушил въздушното пространство на Иран. Има 36 военно-американски бази около Иран, където ракетите на Иран могат да стигнат.
Има страшно много американски интереси и не само в Ирак и в региона, в целия регион. Има вече новини, че хората, нали, работещите в областта на петрола от Ирак, американски граждани, започват да се изтеглят. Четох също, че има супер самолети, които идват вече в Ирак, за да изтеглят важни личности от Ирак. Де факто всички тези неща биха могли да станат. Не е малък обсък на действие на Иран. Да не говорим, кажем, че Сулеймани не беше герой само за иранския народ. Той и за Йемен е герой, и за Ливан е герой, и за Сирия е герой, и за Ирак е герой. А това го потвърди през годините. Ще видим какво ще стане сега с цената на петрола. Това е друга тема. Тя тръгна 5% нагоре. Разбира се, има страхове, когато има на напрежение в Близки изток, че ще се повишава цената на петрола. Но вие казвате, този човек имаше влияние в Ирак, в Сирия, в Ливан, когато е ударен в Йемен, навсякъде, където има особено шиитските общности, близките до Иран. Какво се случва от тук насетне, когато е елиминиран обаче? Загубва ли Иран влияние и това добре ли е за Израел? Проблема с Иран не е толкова в хората, колкото в системата. Аз съм сигурен, че Касем Сюлеймани ще бъде заменен. Той вече всъщност вече заменен с неговия заместник. Така че едва ли ще очакваме промяна в политиката на Иран. Но това е много интересно, което каза включително и Мохамед. Колко хора ще бъдат натъжени от тази новина и спомена няколко държави. Трябва да се попитам защо това е така. Не извърши ли всъщност Иран точно това, в което самите иранци обвиняват Съединените американски щати, а именно вмешателство в вътрешните дела на въпросите държави. Спомена се Йемен, Ливан, Сирия и така нататък. Ирак, може би е най-експлицитният пример. Тоест, нека да не правим от Касем Сулеймани герой, тъй като много от критиките, които могат да бъдат насочени по отношение на вмешателството на американската външната политика, със същия резон могат да бъдат отнесени конкретно към иранския режим, основен инструмент, на който беше действително Касем Сулеймани. Имам реплика, ако ми позволи колегата. Съгласен съм с него, обаче тук има голяма разлика. Че САЩ идват в Ирак с някакво споразумение, да, но не идват в Сирия не с споразумение, а като окупатори. Както така бяха дошли в Ирак като окупатори 2003 година. Иранското влияние в тези държави, то и с благословията на правителствата в тези държави. Де факто не можем и да правим сравнение между двете. Касем Сулеймани идва в Сирия и се среща с Башар Асад, президента на Сирия. Отива в Ливан и се среща с всичките ръководните кадри на Ливан. В Ирак същата работа. Бомбео преди няколко дена беше в Ирак, влезе в Ирак, излезе от Ирак и никой не е разбрал, че той бил в Ирак. Де факто те се отнасят към тези държави все едно, че никакви народи. Това е голям проблем да сравняваме Иран и САЩ в този аспект точно. Страда и Хасан Насрала видяхме на Хизбула. Когато говорим за Хизбула в Палестина, за Хамас, за ислямски джихад, в техните представи това са хора, които се борят за свободата си. В други обаче са считани за терористи. Да очакваме ли от тези по-радикални групировки актове, които са несъвместими понякога с официалната версия на Техеран? Абсолютно е възможно. И всички организации, които изборихте, са съответно Северния или Южния фронт, насочен срещу Израел. Защото Израел остава основната цел, която е достъпна за иранска външнополитическа доктрина. Така че тези и Хамас, и Хизбула, и всичките много такива в Ирак продължават да бъдат с малко или по-голяма интензитетност, свързани с този режим. И тази връзка няма да се разпадне от това, което се случи с Сулеймани. Големият въпрос от тук нататък е действително каква ще бъде реакцията на режима в Техеран. И аз си мисля, че тя ще бъде поне от няколко стъпки. Са напълно възможно да видим нещо, което вече сме виждали включително през миналата календарна 2019 година, а именно изстрелване на ракети, било чрез посредник, да речем, хутите в Йемен, било директно от Иран по цели, може да са танкери, може да са енергийни инфраструктури, може да са, между впрочем, и американски бази, както се случи непосредствено преди това, което се случи на посолството на САЩ. Интересно ми е мнението все пак да вкараме и възможно най-близки до България контекст, позициите на Европейския съюз и в едно подобно обтягане на отношенията може ли да има и каква трябва да е единна позиция на Европейския съюз? Ако ми позволите да започна с този отговор. Първо, ние вече започваме да разбираме каква евентуално ще е, тъй като Могерини, макар и Могерини, все пак тя изрази своя позиция, която беше на първо място изключително дипломатична,
която дипломатична позиция обаче беше малко в разрез с с френската позиция. Французите ни спуснаха този възможност, за да забият още един ковчег в ковчега на американската външна политика по отношение на Иран. Защото има голям разрив на тази на Европейския съюз и тази на Съединените американски щати спрямо Иран. И това, което се случва, и всякаква възможна ескалация от тук нататък по отношение на това, което се случва в Близкия изток, ще бъде следствие преди всичко на пропуските, които правят американците там, и ще е допълнителен аргумент в посока на това, че може би Европейския съюз, залагайки по-скоро на диалога и на опита на икономическа и политическа сътрудничество с Иран, са били по-прави, отколкото беше случая в САЩ. Искам да кажа, че, нали, като казахте преди малко джихадистски групировки, но тези джихадистски... Не, за исламски джихад, не съм казал, че са джихадистски в... Да, защото не само исламски джихад, но и Националният фронт на Палестина също се помага от страна Иран. И сирийското правителство, светското също се помага от Иран. Де факто да не влизаме в такъв контекст, че Иран помага, нали, на джихадистите. Второ, искам да отбележа... Само да кажем, че Сулеймани се биеше срещу исламска държава, срещу Джабхат ал-Нусра, срещу доста Сулеймани 2014 година ИДИЛ стигнаха до преградието на Багдад, когато Сулеймани се намеси и с този другият, който загинал. И те са архитектите за тези отряди, които отблъскаха ИДИЛ, когато американците не даваха оръжие на американската армия. Но искам само да кажа, защо беше направен ударът днеска. Значи, преди една седмица американската армия бомбардира позиции на иракската армия на границата между Сирия и Ирак. Там, където има и идилци. Тогава... Защо, Мохамед? Защо бомбардирах? Какво се случи преди това? Заради идил. Защото тази армия или тези отряди гонят идил и ги прогонват навсякъде. Всъщност, и ако преди имаш предвид, че удрят американските бази в Сирия, дори да е така, правилно е, защото американците имаш се окупират Сирия. Имаш удар по американска база до Киркук, окупират... от Хизбула, от иранското прокси. Аз пак казвам, дори да е така, американците са окупатори там и не са легитимни. И иракските граждани обикалят, нали, обсаждат американското посолство, обаче получиха уверение от иракския парламент, че от една седмица ще излиза с резолюция или с закон, който да поиска от американците да се изтеглят от Ирак. Ако не стане това, ще нападат вече американските бази. Де факто за това те смятат, американците по този начин спират този акт. Благодарим много. Страхотни анализатори по най-важната в момента геополитическа тема. Дано обаче последствията не са такива, за които да има много често повод да се срещаме с вас, господа. Удоволствие, доктор Мартин Табаков, Мохамед Ибрахим. Сега правим смяна в движение.